Здравейте, уважаеми слушатели, в тази седмичното ни издание на Home Run BG Podcast. Най-новия подкаст за бейсбол в България. Днес имаме много интересни теми за MLB, както излизането на първия ранкинг за сезона в колежанския бейсбол, именно предсезонния ранкинг на D1 Baseball, както и номер 25 започваме и нашия ранкинг. Презентирането на нашия ранкинг, който ще започне от 25-та позиция, като всеки ден на сайта, както и на шоутата през този период от 25 дена до началото на сезона в колежанския бейсбол, който започва на 15 феврари. Ще има по един отбор в това обратно броене до номер 1. Започваме с най-новата новина. Тази сутрин отбора на Лос Анджелис Енджелс добави към булпена си като свой клоузър за сезон 2019 година Коди Алън, бившия питчер на Кливланд, който изигра 5 сезона в Кливланд. Още не е потвърдена сделката, защото се изчаква, защото се изчакват така да се каже пробите, но е почти сигурна. Миналата година Коди Алън направи една слаба кампания, той имаше ERA от 4.70, както и 5 пропилени сейва, който е най-много в кариерата му. Този голям ERA беше прецедентно слабо постижение за Коди Алън, защото най-слабото постижение преди това беше 3.72 в дебюта му сезон през 2012 година. Останалите 5 сезона той не е имал по-слаб ERA от 3. Не е имал ERA, който е стигал над 3. През 2017 той имаше ERA от 2.94. Направи 80 страйкаута, но имаше 33 бази за боли в 67 ининга и инкасира 11 хоумръна. Средната му скорост на фастбола също намаля през миналата година с 80 от 94.3 мили в час през 2017 до 93.5 през 2017, през 2018 година. Попълнението на Коди Алън в Angels е още по-добра новина, имайки предвид, че Кина Мидълтън, който беше най-добрия реливър на отбора от Анахайм, той също ще се завърне сред операция, която прекрати сезона му миналата година след първата половина. Той се завръща, той е по-скоро мидъл реливър, той не е клоузър, така че сигурно с попълнението на Коди Алън ще е нещо, което ще се приеме много добре от феновете на Лос Анджелис Енджелс. Още не е ясно колко ще е дълъг договор на Коди Алън, нито пък каква ще е стойността му. Но Коди Алън вече е на 30 години. Това му е 6-та година в MLB. Вероятно по-договор няма да е повече от 2-3 години според мен. Но със сигурност е доста добри новини в Лос Анджелис Енджелс тази сутрин. Помняме си една от най-големите грешки на Коди Алън в... Ако не се лъжа, беше в плейофите миналата година, по-миналата година, през 2017-та, една загуба от Янкис в дивизионните серии, когато Кливланд бяха фаворити и допуснаха обрат от 2 на 0. Янкис в крайна сметка спечелиха серията с 3 на 2. Така, Коди Алън тази сутрин, ново попълнение на Лос Анджелис Енджелс. Връщаме се в петък. Да направим по-обстоен анализ на може би едно от големите попълнения тази седмица, а това е на бивши втори бейзмен на Колорадо, бивши втори бейзмен на Колорадо Диджей Лимейо, на Колорадо и Чикаго Къпс, Диджей Лимейо, който премина в Янкис петък в състава Нью Йорк Янкис. Неговият договор е за 2 години на стойност 24 милиона. И след като беше подписано вчера, т.е. петък, миналия петък, малко след шоуто, беше
стана факт договор, стана факт подписването на Лимейл с Янкис. Стана ясно, че той ще играе роля на така начиния супер ютилити, малко както на Марвин Гонзалес, който в момента е още свободен агент. Титулярен шортстоп ще бъде Диди Григориас. Трой Толовицки също така може да играе на шортстоп. Той подписа минимален контракт, защото пропусна последният сезон и половина заради контузии. DJ Lemieux ще може да бъде използван най-накратко в случай, че Толовицки е контузен, не може да започне сезона. Тогава Lemieux ще отиде на втора. Андуяр и Люк Войт се виждат като корнер инфилд, т.е. като първа и трета база. И двамата трябваната им позиция е трета по принцип, но имайки причи Андуяр може би е по-добрия дефензивен играч, той е по-добре да играе на трета. Това говори няколко неща, говори, че Лимейо, да, както си личи, той е казано в прав текст, Лимейо няма да бъде титуляр тази година. Въпреки че договор за 2 години за играч, който няма да е титуляр, изглежда много интересен. Другото, което ни говори е, че Грег Бърт вероятно ще вземе доста по-задна роля. Люк Войтигър направи силна кампания, неговата новобранска година през 2018-та. Той заслужава мястото. Наистина е правилното решение, може би той започна пред Грег Бърт, който пропусна по-голяма част в последните 2 години също заради контузии, подобно на Трой Толовицки. Но сигурност Янкис, това много добре. Вие титулярната позиция на втора ще бъде за Глейбър Торес. Да, важно да се отбележи, че Диди Григориас няма да започне сезона като титуляр, което означава, че Лимейо ще играе поне първите 2 месеца, ще играе по-често. Григориас няма шанс да бъде добавен към състава преди юни. Което означава, че април и май може би Лимейо ще играе на втора база, която е титулярната му. Глебър Торес ще... или пък по-скоро Трой Толовицки ще започне, ще си бъде шортстоп. И в случай на контузия на Толовицки, Торес отива на шортстопа и Лимейо отива на втора база. Това е добър план. Мисля, много добър план от страна на Нью-Йорк Янкис. В случай, че в случай, че няма контузия, която да приключи сезона на някой от по-важните играчи като Торес и като Андуяр и като Григориас, Янкис мисля, че няма да имат особени проблеми, няма да имат особени дупки в някои от позициите в инфилда. Янкис имаха още много голямо попълнение, то беше вчера, но при него ще хубаво да обсъдиме една развиваща се оферта към Мани Мачадо от страна White Sox, която най-вече щаба на доминиканеца се опитва да отрече, наричайки абсурдна. Първо беше докладвана сума 8 години, и два доклада имаше, и двете бяха за срок от 8 години. Първият доклад сочеше сума от 250 милиона за 8 години, следващата пък беше доста по-ниска на 175, които са готови White Sox да дадат на Мачадо. Знаете, Мачадо иска повече, отколкото рекордната сделка на Стантън, когато той преподписа с Майами през 2014 година, която беше на стойност около 300 милиона. Ясно е, че след като Янкис излежда, че не са вече в борбата, но дори Янкис да бъдат, ако погледнем към какви играчи се насочват, към какви суми се насочват отборите за Мачадо, може би никой не е готова да е 300 милиона за Мачадо.
Вероятно той ще подпише, може би, повече от 250 според мен няма да вземе. Кой ще вземе Мачадо, ще си говорим малко по-късно в предаването. Сигурно ще продължат малко по-дълго преговорите, именно заради това, че отборите няма да дадат 300 милиона. Иначе 175 милиона също е сума, която смятам, че много трудно щаба на Мачадо ще приеме. Връщаме се към Янкис, където вчера отбор от Бронкс подписа с бившия питчер Адам Отавино, който приема в Янкис като свободен агент. Последните 6 сезона Отавино изкара в Колорадо, където и миналата кампания му беше най-добра. Той имаше неговият титулярен сезон в висшата лига, в MLB. Беше с състава на Saint Louis Cardinals. След това изкара 6 сезона в Колорадо. Миналата година беше най-добрата му. Той е реливър. Имаше 6 победи и 4 загуби на възвишението. ERA от 2,43. Най-доброто му постижение в кариерата. С малко ще погледнем как върви надолу. През последните 5 сезона неговият ERA коефициент. Имаше 75 мача, направи 6 сейва за 77 ининга. Иначе може да видите колко изненадващо добър беше миналия сезон в сравнение с кариерните му статистики. Той има 17 победи в кариерата, с което означава, че повече от една трета са били през миналия сезон. 20 загуби има кариерни и ERA доста значително по-висок от 3,68 и 17 сейва, като почти половината отново са през 2018 година. Считаме си един сезон за Адам Отавино. Погледнаме към ERA му, който през 2014 беше 3,60. През 2015 той изигра само един матч през цялата година, пропусна почти целия сезон заради контузия. 2016-та ERA му беше още по-нисък, 2,67. 2017-та се качи сравнително с 5,06, но с най-доброто подобрение в кариерата му. През 2018-та той имаше ERA от 2,43, като смъкна на повече от половината. Въпреки това имаше някакви проблеми. Статистиките му срещу ляви хитъри сочат, че той допуска процент на батиране от 202, което не е никак впечатляващо. Също така, сравнявайки булпените на Янкис, на новия отбор на Отавино и на бивши отбор Колорадо през миналия сезон, Янкис бяха четвърти с ERA от 3,38. По принцип на пичер с такива статистики се очаква булпена да стане още по-добър. Но въпреки това Колорадо миналото година нямаше добър булпен. Отборът на Колорадо беше 26-ти според пичинг според булпен пичинг с ERA от 4,62. Да, Колорадо изигра с един матч повече, но това не е чак такъв фактор. А пък интересното е, че в същото време пък Колорадо има повече сейфове от всеки от топ 4-те отбора. Топ 4-те отбора по булпен според ERA бяха Хюстън, Чикаго Къпс, Окленд и Нью-Йорк Янкис. Янкис бяха четвърти. Докато Янкис имат по-нисък ERA с повече изиграни ининги, което е наистина впечатляващо. Което е доста впечатляващо. Сега в момента Отавино не е клозър, той е нещо като middle reliever. По-скоро в по-дълъг изрязък от ининги. Той ще застане сега за двама клозъри. За двама клозъри, които има Янкис. Които имат Янкис, разбира се, Родис Чапман е Едия, вече познатата сила, който ще изиграе третия си пореден сезон в Нью Йорк. След като той беше в Нью Йорк през 2016, беше взет за 6 месеца в Чикаго Къпс за триумфа в световните серии и след това отново се върна в отбор на Янкис.
Другия клозър е пък е Зак Бритън. Той в петък преподписа с преподписа с Нью-Йорк. Миналия сезон Бритън имаше ERA от 3,10. В същото време тези три имена са доста добри, което прави още по-интересно. Цялата ситуация с пичерите на Янки правят интересно какво ще случи с две имена. Това са Сони Грей. Това са Сони Грей и Джей Ей Хаб. Докато Джей Ей Хаб е много нереално да бъде преместен. Поне, може би за реалистично да бъде преместен, ако изобщо Янкис не се радват от начин, по който се върви развитието му. По-скоро негова продажба ще стане през август или по-скоро през юли. По-интересна ситуацията с Сони Грей. Днес излезоха доста засилени слухове в сайта на MLB, че Янкис работят усилено върху това да сключат сделка с някой отбор, за това Грей да премине, това Сони Грей да премине в друг отбор, замяна на нещо, разбира се. Според Джон Хейман от MLB Network, отборите с интерес към Сони Грей са Синсинати, Сан Франциско, Милоки, Окланд, Сан Диего, Атланта и Сиатъл. С интерес към Сони Грей, бившия играч на Окланд, може би не трябва да изключваме и негово завръщане в Калифорния. Доста силни попълнения. Връщаме се към Мачадо. Два остават претендентите за Мачадо, освен ако не се намеси мистериозен отбор. Аз лично не смятам, че Янкис вече са още са фактор. Така че главната битка в момента между Филаделфия и Чикаго. Така че кое може да бъде това, което да реши? Поне според мен ключът тук е в това, че Филаделфия е свързан с доста повече отбори, доста повече играчи, отколкото с Чикаго Уайт Сокс. Ако Филаделфия иска да вземат Брайс Харпер, за който се говори доста засилено напоследък, те не биха дали повече от 200 милиона за нито един от двамата. Харпер е по-евтината опция. Мачадо иска сигурност повече от 300 милиона. А според слуховете, Филаделфия иска изделка с Далас Кайкъл, бившия питчър на Хюстън, който също е свободен агент. В момента па за Брайс Харпер се бори доста силна битка между Филаделфия и Вашингтон, където може да се завърне Брайс Харпер. Чикаго Уайт Сокс също бяха сред отборите, които се бореха за правата на Брайс Харпер, но в крайна сметка се отказаха и ще преследват повече. Ще преследват Мани Мачадо. Още едно попълнение, което се случи през седмицата, беше това на бивши играч на Нью Йорк Мец, Уилмър Флорес, който играеше на няколко позиции, главно на първа база в Нью Йорк Мец. Той премина в състава на Аризона в средата на седмицата. Знаете, доста велики моменти има, доста велики моменти, емоционални. Един от най-обичаните играчи от феновете на Нью Йорк Мец. Един от най-обичаните играчи от феновете на Нью Йорк Мец от по-новите играчи. Според ESPN, едногодишен е договора с опция за втори сезон. Стана подписа, т.е. попълнението беше завършено в сряда. Флорес изкара 6 сезона с Мец, където игра втора, трета, който играе навсякъде из инфилд общо взето. Това е едно само. Той ще слуша на неговата позиция, няма да се промени. Той отново ще служи главно като резерва. Една от интересните идеи, която се дискутира в сайта на Аризона,
е, че те може да бъде преместен, Кетел Марте може да бъде преместен в централния аутфилд, той може да играе в центърфилда и на втора база, Флорес да играе на втора. А Кетел Марте да премине в центърфилда, където той ще вземе мястото на на AJ Pollock, който е в свободен агент и едва ли ще се върне в Аризона. Миналия сезон Флорис имаше процент батиране от 2,67 в отбора на Мец, което е общо доста идентично към с неговите кариерни числа. И малко тема, която остана малко по-назад зад последните сделки, беше така начин арбитрейшън. Доста играчи приеха от отборите си увеличена заплата, с тях бяха Муки Бетс, Джейкъб Дегром и прочее. Един обаче от големите играчи, който аз считам за най-добрия трети бейсмен в лигата, не прие. Това беше Нолан Аренадо от състава на Колорадо. Това по един начин подсказва, че Аренадо няма да остане в Колорадо след договора, след като договор му изтече, който стича през 2020 година. Така че кои биха отборите, които потенциално могат да търсят най-много подписа на най-много подписа на Нолан Аренадо. Така че ние предлагаме 5 опции. Започваме с състава на Сан Франциско. Това има едно голямо но. Това е ако отбора на Сан Франциско се раздели с Майсън Баумгарнер. Басба Гарнат можеше да стане свободен агент тази година, ако беше отказал на Сан Франциско тази едногодишна опция. Ситуация е идентична на тази с Клейтън Кършо в Лос Анджелис. Ако Майсън Баумгарнер се напусне, може да очаквате Giants да опитат да търсят подпис на разбира се, или на Аренадо, или на Харпър, ако той тогава е свободен агент, например, или добри на Брайс Харпър, чийто договор изтича през 2020. Но Джайанс ще търсят звезда, ако пуснат Баумгарнер да си ходи. Друга опция, която сме добавили към нашия лист, най-вече заради агресивността, която показва Броди Ван Лагенен, това е отбора на Мец, който показва може би повече активност от най-много активност от десетилетие, може би повече. Знаете, доста агресивни на пазара на свободните агенти, както и направиха няколко сделки с други отбори. Но това има много, много, много вече има въпросително това дали Мец ще бъдат толкова агресивни. Дали Ван Лагенен ще остане на поста, ако остане, дали ще бъдат толкова агресивни Мец, на какво място ще бъдат, ако Мец направят някакво бели сезона, може да нямат нужда да взимат такъв играч, може би ще трябва да задръват други нужди, за да не паднат от брат им позиция евентуално. Но Мец сигурност, ако Мец се подобри малко като подобри няколко. Ако Бет завърши тази въпросителна в инфилда, защото техният питчинг е феноменален, ако завършат тази въпросителна в инфилда, ако не завършат въпросителна в инфилда до 2020 година и тяхната агресивност, която е тяхната тази година, се запази през 2020 година, Мец със сигурност ще бъдат претендент за всеки голям свободен агент. Дали би било това за Баумгарнер, или това за Кършо, дали би било, макар че те нямат нужда от питчери, но Аренадо е една от големите опции със сигурност. Брюърс, Милоки е много интересен отбор. Те правят много ротации в инфилд. Знаете, в принцип Трави Шо е тяхният, може би, титулярен трети бейсмен, също така Милото е малко играе Майк Мустакас на трета база. Въпреки това, въпреки да имат играчи на типични за позициите им, правиха много размени, като изключиме Хисус Агиляр на първа, доста беше ротиран реално без някаква явна причина инфилда, играчи, които
позиции, които имат налични играчи, бяха размествани играчите. И това не беше нещо, което се получаваше дрифта, дори някакси повери играта в нападение, батирането на Милоки. И това може по някакъв начин да потихне Милоки да навлиза все повече в пазара на свободните, на пазара на инфилдерите, в свободни агенти. Сан Диего пък е отбор, който прави така начин ребилд, но един отбор, който беше доста присъщ в слухове и един от според мен от скритите жокери да иска сделка с Звезда, Сан Диего. И разбира се, според мен една от доста вероятните неща да се случи е това Роналдо се завърне в кора, защото той там е щастлив, атмосферата в отбора е много добра. Как се вижда, той играе доста той играе просто феноменално в Колорадо. И отбора се подобрява все повече. Така че той най-вече няма причина да не остане там. Просто там е свикнал и може би така най-добре и за него, и за организацията, ако вървяваме си на организацията, може би това ще бъде неговия избор. Отдалечаваме се от MLB. Тази седмица най-голямата тема в колежанския бейсбол излезе първия ранкинг на D1Baseball.com, най-уважавания ранкинг в колежанския бейсбол, който ние ще анализираме. Знаете, вече от статията в Home Run BG, отбора на Vanderbilt е... Vanderbilt е лидер тази година. На първо място отбора на Vanderbilt имаше 7 драфнати играчи. Имаше 7 драфнати играчи, въпреки че 7 драфнати играчи е 11-ти отбор с най-много избрани играчи. В Vanderbilt си завършват много силни играчи на почти навсякъде по терена. JJ Blidey се завръща, той имаше коефициент над 360, имаше 4 хомера, 15 RBI също така. Austin Martin, който имаше 22 откраднати бази и 338 коефициент на батиране. Също така на възвишението два много силни аса, Drake Fellows 7-4, питчерски баланс, 3.92 ERA, 110 страйкаута в 96 ининга, както и на джуниор, така че на четвъртокусник, Патрик Руби, който имаше миналия сезон ERA от 3.57. Това дава първото място най-вече. Както и освен това, отбора на Vanderbilt е втори по нов клас, по идващ клас на първокурсници. На идващ клас при първокурсници Vanderbilt е втори и между завръщи се много силни, много стабилни играчи. Играчите, които бяха драфнати от отбори на върха, и много силният идващ първокурснически клас в Vanderbilt. Селекцията на комодорите наистина е доста логична за това да вземе поне предсезонния ранкинг, като си има преди, че тук всичко е на хартия. Не се взимат резултати, но в предвид те се взимат като основа, това докъде е стигнал отбора, но достатъчно влияние оказват колко играчи са драфнати, кои са драфнати, разбира се, първокурсническия клас. Като си има преди, че все по-добри играчи започват да избират университета през това да подпишат чрез драфта. Като драфтът през 2018-та привлече 800 играчи чрез университети и само 500 от гимназиалния бейсбол. Да, малко се отклонявам от темата, но селекцията на Vanderbilt е много логична. Те взимат лидерството в първия ранкинг.
На второ място са отбора на Луизиана Стейт. Отбора на Луизиана Стейт, който завърши сезона извън топ 25. Извън естествено да бъде в... извън естествено да бъде в... Кружанските световни серии. Миналата година, ако спомняте, в нашия ранкинг Луизиана Стейт беше трети, ако не се лъжа. Направи въобще не силна кампания, но тази година страхотната новина за Луизиана Стейт е, че те имат най-добрия клас, според класацията на отново на D1 Baseball, те имат най-добрия първокурснически клас пред Vanderbilt. И не са загубили много. Те не са извън топ... извън топ 20 са на според брой на драфнати играчи. Като доста, като в този топ 20 се включват много отбори, които бяха, които завършиха миналото на топ, в топ 25. Така че Луизиана Стейт и Вандербилт, това са главните причини са в първокурсчески класове. Просто Вандербилт имаше по-силен състав и по-силни завършващи си играчи, с които да работи. Луизиана Стейт сигурно с това, че се приближава към класата на Вандербилт. Трето място са Тексас Тех. Те също, те са от миналогодишния топ 5, те са единствения отбор, който може би запазва силните си питчери. Знаете, Блейн Найт от Арканзас беше драфнат, Люк Хаймлих от Орегон, Флорида загуби Брейди Сингър, който беше драфнат в Канзас Сити. Четвърто място е Луивил, които са, които си изглеждат най-силни след, които изглеждат най-силни откакто беше драфнат Брендън Макай преди две години от Тампа Бей, когато да, той беше най-силният играч. Брендън Макай беше избран от Тампа Бей и след това те поне в нашия топ 25 влизаха, излизаха, но не направиха изчително силна кампания. На пето място е отбор, който заслужава, си заслужава да се поговори малко за него. Това е отбора на Лукла, който миналата година излезеше с малко по... с една класа под най-силните отбори. Стигна естествено като втори сийд в регионалния кръг в Миннесота, където загуби от Миннесота и в крайна сметка отпадна. Но тази година отбора на Лукла има само 4 играчи, които напускат. Като единствения силен играч е питчера Джей Колсън, ако не се лъжа. Той без това беше контузен през... не игра в регионалния кръг, защото беше контузен. Заради една контузия, която се случи срещу Северна Калифорния... Южна Калифорния, извинявайте, на матч на Dodger Stadium, от Dodger Stadium Classic. Също така, те имат четвъртия най-добър първокурснически клас. Те са имат тези под петата позиция. Флорида от трето място в края сезона, миналия сезон, изпадат към 6-то, най-вече заради заради сгубането на двамата си най-силни играчи в драфта. Това е естествено питчера Брейди Сингър и естествено драфнетият под номер 5 Джонатан Индия, третия бейзмен. Седмо място е Северна Каролина. Северна Каролина, които имаха 10 драфнати играчи, въпреки това се задържат в в топ 10. Орегон Стейт шампионите са под номер 8. Разбира се, казва си влияние отсъствието на... може би ще си кажа влиянието отсъствието на Люк Хаймлих и на, и на по-важните играчи. И въпреки това не е за подценяван отбор, който притежава питчър с уменията, които показа Кевин Абел в матч номер 3 от Кожанството световни серии. Разбира се, 9-те си ининга на възвишението, както и може би най-силният играч тази година в колежански бейсбол, Адли Ръчман, кетчера, който направи феноменална кампания с отбора на Орегон Стейт и абсолютно феноменална кампания с колежански национален отбор на Съединените щати. В трети им спечелени серии срещу Тайван, срещу Куба и срещу Япония. Адли Ръчман със сигурност е най-добър играч. Девето място е Джорджия. Отбор, който отново, както повечето отбори, които се изкачват, има много малко играчи, които... много малко важни играчи, които са избрани в драфта, както и много добър първокурснически клас. Джордж е в топ 25 най-добрите първокурснически класове.
Трето място е Мисисипи, отбор, който завърши в годината на 15-то място. 11-то място е Източна Каролина. Между другото има 7 нови отбора в ранкингите. 12 са Станфорд, 13 са Флорида Стейт, които се завършат няколко добри пичера, включително и Дрю Париш. 14 са Мисисипи Стейт, 15 са Бейлър, 16 са Арканзас. Арканзас, тяхното изпадане най-вече се дължи на факта, защото бяха втори, все пак загубиха финала, но тяхното изпадане се дължи най-вече на факта, че загубиха 11 играча заради драфта, сред които и Блейн Найт, тяхният най-силен играч, тяхният най-силен питчер. Е 17 са Мичиган, също нов отбор, които завършиха минуто към много силно, имаха 25 поредни победи по едно време, в крайна сметка отпаднаха в регионален кръг. Между другото от 17-то до 21-то място са отбори, които влизат, в 25 сравнение с миналия сезон в края. Следват Оклахома Стейт 18-ти, 19-ти Християнски университет в Тексас, 20-ти Уейк Форест, 21-я Coastal Carolina, които ако не се лъжи имат имат топ 25 първокурснически клас. 22-ри са Auburn, 23-24 идентични отбори според това, което се случва. Тексас и Клемсън 23-ти, Клемсън 24-ти и 25-ти Cal State Fullerton. Тексас, много е идентична ситуацията в Клемсън и Тексас. Двата отбора загубиха най-силните си играчи, които по някаква случайност двамата са първи бейзмен, двамата са инфилдери, защото Сет Бир е трети бейзмен, Сет Бир съответно от Клемсън, той беше избран в Хюстън, Коди Клеманс беше избран в третия кръг, той е син на Роджер Клеманс, Коди Клеманс пък беше той е трети бейзмен, той пък беше избран от Детройт в третия кръг. Просто Тексас има нов, много силен първокурсически курс, клас, като е на 9-то място. Като на 9-то място в първокурсически класове, докато Клемсън е извън топ 25. 25-ти е Cal State Fullerton. Това е топ 25. Според мен е един добър ранкинг. Един обективен топ 5, естествено. Един обективно място за шампиона. И като цяло много интересни отбори, които влизат в ранкингите. Те са 8, не са 7. При малко. Това е ранкинга на D1Baseball.com. Това е най-уважаван ранкинг. Други ранкинги включват треньорския ранкинг, който се провежда от ESPN и USA Today, както и този на Baseball America и на Perfect Game. Друг уважаван ранкинг, естествено, най-уважавания в България, защото е единствения, е този на Home Run BG. И днес започва нашето отборяване от топ 25, като на 25-то място е заложен един отбор, който по-голяма част от миналата година беше много тихо, защото не е направил особено добра кампания. Както отбор, който не чухте тук, що в рангига, става въпрос за Florida International University под номер 25. Florida International направи през последните сезони направи доста добър беше от към рекрутинг, от към привличането на силни играчи в университета. Резултатите не бяха на терена. Те нямаха през 2017 завършиха с баланс 31-27, 15-15 конференцията. След една година по-късно имаха и загуба баланс под 50%, 26-28, 15-13 в конференцията. И освен това, най-лошата част от всичко е, че пантерите са 0-4, има 4 загуби от 4 мача в последните им две посещения на турнира, на финалния турнир на конференция USA.
Миналата година, разбира се, най-големия проблем на отбора е на отбора са контузиите. Миналата година съм с темето ми наскоро десния питчер Тайлър Майрик претърпя операция на лакътя. Той направи миналата година 11 старта, имаше ERA от 3,86 и баланс от 2 победи и 2 загуби. И обаче лошото мина, че той ще трябва да пропусне сезон 2019 в неговата цялост заради тази контузия в лактия. Добрата новина е, естествено, най-добрата новина и това, което може би донася мястото на Ford International в този топ 25. Те са на 9, те имат много силен ранкинг, който е на 19-то място на 19-то място в кулинарския бейсбол. Също така имаха най-низкото постижение, от най-низките постижения сред топ отборите от само 2 драфнати играчи. Освен това, трима от тяхните играчи състезаха престижната Кейп Код лига за летен кулинарски бейсбол. Третия бейсмен Остин Шентън, десния питчер Ник Макдоналд и също друг десен питчер Кристиан Сантана. Те са на 19-то място по избрани, 19-то място по първокурсически, според първокурсническия си клас. И се очаква доста от един отбор, който просто един вид концентрация, един вид самообладание са пречили от това да прави последните си сезона да стига поне дълбоко в турнира на конференцията. Сигурно с Ford International е един доста способен отбор, защото загуби много малко, взе много, доста добри играчи и това сигурно поне заслужава отбор в номер 25. И последно, понеже обещах, точно съм обещал, няма значение, топ 25 ще върви всеки ден, утре 24, би трябвало 18 да е на шоуто ни следващата седмица. И преди да се разделиме, отборите с най-добри класове, най-добри правокурчески класове и отборите с най-много играчи, които са били избрани. Най-добрите класове са на Луизиана Стейт, на Вандербилт, на Луивил, на Укла. Не забравяйте, че това са отборите, които главно съставят топ 5 на официалния ранкинг най-вече, така че просто предположете за какво значение могат да имат дори първи първокурците дори в дългосрочен план, нещо, което не може да се види във всеки колежански спорт. Mississippi State са 5-ти, Florida State 6-ти, Texas A&M, Miami, Texas и Florida, алигаторите завършват топ 10. И по по-различен начин изглежда, въпреки с някои прилики, изглежда топ отборите според избрани играчи в MLB драфта. Кентъки беше отбора, който загуби най-много и съответно се очаква да има доста по-слаба кампания от сравнително силната си 2018. Кентъки загуби 13 играчи през драфта, включително и тяхният звезден питчер Сам Хеле. Арканзас загуби 11, Тексас Тек загуби 11, Уичита Стейт загуби 11, Северна Каролина загуби 10, Южна Каролина загуби 10, Оклахома 9, включително и Кайлър Мъри, за който е един играч, около който се в MLB, в света на MLB, в света на колежански футбол и на NFL се говори доста в момента, защото той се още не е избрал в кой спорт да се състезава. Аризона, след това 5 отбора са загубили по 8 играча. Това са Аризона, Луивил, Тенес и Тех, които завършиха миналата година в ранкирани. Но те имаха, защото миналата имаха най-доброто нападение в цялата първа дивизия на NCAA. Но загубиха 8 играча, които най-вече бяха в нападение. И това
много трудно ще бъде дубликиран миналия сезон. Мисипи има 8 драфт играчи, Вандербилт също има 8, след това и следват 7 отбора с 5 играча. Много интересно, много интересно, много интересни моменти предстоят в колежанския бейсбол. Най-вече от началото му на 15 феврари. Някъде покрай това време ще почне и първи тренировки в MLB, ще бъде, ще се разгорещи, така наречения горещ стол. И най-вече ще имаме доста повече развръзка за трансферите, което ще имаме миналата седмица, което ще имаме и следващата седмица, когато е и следващото ни шоу. Благодаря за слушането и лек и спокоен ден на всички слушатели.